Peaches and cream, sweeter than sweet. Здравейте! Ние сме Розен Пич и днес ще снимаме видео, в което отговаряме на вашите въпроси. Тоест, ще направим Q&A. Нека започнем! Let's get it! Insert cookie! Insert cookie here! Най-често задавания въпрос е откъде сме, на колко сме години, но преди това искаме да ви кажем как се казваме. Защото има хора, които много се объркват по някаква причина. Аз се казвам Зорница, Зори. Негалено. Аз и казвам Рози, защото тата го измисли. Защото по някаква причина хората се объркват с моето име и ми пишат какви ли не странни имена. А аз се казвам Вени. И само Вени. И точка. Знаеш каква е историята? Каква? Мама не е харесвала дълги имена и решила да ме кръсти Вени. И да е момче, да е момиче, пак ще е Вени. Аз казвам на Вени понякога Кики. Защото Кики, do you love me? Откъде сме? От София сме. Много хора ни питат, вие сте в Лондон сега, нали? Кога ще се върнете в България? Аз съм млад. Ние сме от София и сме родени в София. Много хора ни питат на колко сме години, но тъй като ние сме малко старички, няма да ви кажем на колко години сме, но ще ви кажем хинт. Зори е на годините на Джимин и Те, а аз съм на годините на Намджун и Джей Хоуп. Друг много задаван въпрос е какви ученички сме били в училище? Чакай първо ти да кажеш! Аз бях зубърка. Аз учих страшно много. Общо взето живота ми минаваше в учене и не излизах. Имах една приятелка, с която си пишехме домашните по телефона, когато още имаше само аналогови телефони. Общо взето учих страшно много, имах само шестици и завърших с отличен успех, даже имам грамота. Аз, от друга страна, бях от учениците, които не си даваха абсолютно никакъв взор. Въобще не ми пукаше за ученето, което в момента го виждам като голям минус, но в същото време изкарвах добри оценки. Просто защото не ми беше толкова трудно и просто сядах предната вечер и се научавах нещата и изкарвах добри оценки. Знаете ли, Зори е била от онези надарени деца, които ние зубарите мразим. Нашия съвет към вас е да има баланс в ученето ви, т.е. да не сте зубари като мла и да не ви пука като мен. Много хора ни питат кои други групи харесваме освен BTS. Защото ние говорим само за BTS, но харесваме много групи. Всъщност, ние харесваме доста различни групи и напоследък с Зори тръгнахме по два различни пътя. Общите групи, които харесваме са Idol, Mamamoo, Blackpink, Twice. Много харесваме КНК напоследък, Stray Kids, NCT, който е Boys NCT, ние сме казвали. Моя е Taeyong. Много харесвам GOT7. Бам-бам! Аз харесвам и Big Bang. И аз ги харесвам. Любимата ми група, която не знам още дали е група, е T-ara. Много харесвам Girls' Generation. Luna One, които вече не са група. Много харесвам J Park. Омага. Айо. Саундтракове от K-драми. Знаеш, кой много харесвам? Sunmi. Гашин. Много често задавам въпрос какво бихте направили, ако имате цял ден с баясът ви от BTS? Първо, Зори, с Намджун ли искаш да прекараш деня, защото аз не искам да прекарам деня си с Шуга. Много ясно с Намджун и веднага ще кажа защо. Ние с Намджун обичаме да прекарваме времето си по еднакъв начин, според интервютата, които е давал. И двамата обичаме да се разхождаме, да сядаме в сладки кафенца, да ходим по музейчета, да обикалят парковете и да се гушкат. Чакай, не уточнихме, ще бъдете ли гаджета, ако прекарвате цял ден заедно? Да, то така става. В смисъл, прекараш цял ден с него и той изведнъж е лудо влюбен в тебе и не може да те остави на мира. Не, въпросът е в ситуацията, ще бъдете ли гаджета? В случая, не знам. Не. Много ми е странно, когато ни шипват с тях. Бих казала, че окей е да се шипва, защото все пак сме в тези среди, но ние първо не сме на това ниво, че да бъдем с тях най-вероятно. И не сме от Корея, нито пък сме израснали с тях, нито пък ги познаваме като хора, за да имаме някакви шансове това да се случи. Така че, sorry. Как бих прекарала?
Много се кой би прекарала? Много се чудя с кой бих искал да прекарам, защото Джими напоследък много харесва да се разхожда навън и да прави различни неща, да ходи на плейграунд и мисля, че това ще е яко, ще може да отидем на кино, да се гушкаме. Къдъл бъди. Ами, общо заето къдъл бъди, не мисля, че... другото, което ще ми е яко е, че ако съм в кофти настроение, той определено ще ме разсмее и ще ме накара да се чувствам комфортно около него. Но той е много клинджи. Той като едно голямо бебе. Ами, общо заето да, като едно голямо бебе. Как започнахме да слушаме кей-поп? Винаги като ходим на събития и има кей-поп денс батали и част, която е кей-поп, където всички танцуват. И там за първи път се запознах с кей-попа. В началото бях мех, после имаше един период, в който бях на Вълб-7. Имаше период на кей-попа, който беше адски добър. Това беше, мисля, че около Girls' Generation. Да, точно бях луда по Girls' Generation. Не, Psy беше след тях. Спомням си, че заревяваха Емил Конрад по Girls' Generation. Или май той мен заребяваше. После? И после спрях да ги слушам и започнах да слушам кей-поп с BTS. Ти? Първо ще разкажем как се заребих по BTS. Миналата година, вече стана една година, на зимния Анифест, Зори ми показа, знаеш ли какво? Много харесвам BTS! Те са много яки такива момченца, искаш ли да ти пусна? И аз съм, добре, пусни ми, аз съм. Това е тъпо. Мисля, че на третия път, в който започнаха да пускат на големите екрани, аз бях, те не са лоши. Много яко се движи това, яко прави чики. Имаше много интересен въпрос, който гласеше с Зори дали сме се карали. Веднъж изчахме да се избием. Беше маса между нас. И човек. Човека си извади едно тефтерче и почна да се рисува, докато ние седим и се караме. Зори беше лошо и не знаеш какво иска. Болеше ме зъб и бяхме в Лондон. Да, бяхме в Лондон. Деня преди концерта на BTS. Така ли? Да. Столкохме танцорите на BTS деня преди концерта и те гордо се движиха където ние обикаляхме в Лондон и тръгнахме да ги преследваме, обаче така и не успяхме, защото влезнахме в Primark. И седяхме час и половина и точно в Primark се скарахме в кафето им горе, защото мен ме болеше зъба и ми беше лошо и се бях изморила. И на Вени не беше на кеф. И имахме супер много неща, които трябваше да направим по график и се чудехме как да изпълним всичко, което искаме. Всъщност се оказа, че трябва да зачеркнем от списъка един музей, който беше много сад за нас. Да, аз много исках да ида там и беше лайк. Още съжалявам, че насипахме. Но беше много awkward, защото не знахме какво да си кажем. Пратихме нашето приятелче и седим и сме останали двете и си мълчим и се гледаме и нищо. И ядяхме. Да. И някой аз какво да ви кажа са? Сейм! После, докато се прибирахме към хотела, вече се оправихме. Един коментар ми хвана вниманието и Зори се съгласи да го включим. Какво бихте направили, ако сте на самотен остров? И на самотния остров има една лодка с 2 места. Ако трябва да изберете нашия байас или най-добрата си приятелка, т.е. аз или Зори, какво бихте избрали, Зори? Когато ми каза въпроса, веднага си помислих тебе. Обаче в момента имам друг отговор. Нали знаеш в Титаник как във филма Роуз беше на вратата или там на каквото беше. Да. И нямаше място за Джак. А той имаше! Имаше място за Джак! И можеше да се разменят, можеше да се правят различни комбинации, които един е в водата и после другия да е в водата. Може да той има акули! Не ме интересуваше. Измислим нещо и така ще взема всички. Аз ще взема теб. Защото мъжете, кучетата да ги ядат. Не, шегувам се. Аз бих останала на острова, защото мисля, че мога да оцелея. Да, бе. И бих ги пуснала тях. Сериозно. Виж, може да тръгнеш без нас и ние да останем на острова, ще си направим едно семейство. Как ще ги изхранвате тия хора? Откъде не знам, има мляко. Има един въпрос, който получаваме под всяко едно наше видео. Лесбийки ли сме? Не, ние сме най-добри приятелки. И няма абсолютно нищо между нас. Освен приятелство. Нищо по-специално.
Но ние се познаваме от 8 години, ние сме си като малко семейство. Сестрички сме. Как се запознахме? Тогава... Моята история. Аз те познавам преди ти да ме познаваш. Да, така ли? Да. Да, верно. Бях на един онфест, на първия онфест, тогава Вени беше известна в V-Box. И аз бях с една приятелка, Ели. Здрасти, Ели. Знам, че гледаш. Срани, Ели! Те обичам, Ели. Та, с Ели се разхождахме и видях Вени. Тя беше с едно друго момиче и аз съм бейк. О, мага! Това е Вени Апа! Отидах и казах здрасти и тя ми даде гривничка на V-Box. И това беше. Във втория път, в който се видяхме с Зори, аз снимах пернишката първа среща. Ще има линк долу в описанието. И тогава, когато отидох, беше, мисля, че на НДК и бях с всичкия отвратителен мейкъп на Кифа. Бях точно като Кифа. Искахме да правим група за косплей, за аниплей. Ние правихме група и си търсихме хора. Тя беше направила пост, в който искаше да участва в косплей. Аз я поканих и basically така се запознахме. И всъщност само ние двете ходихме на репетиция. Да! Имаше още един въпрос, който ми фана вниманието. И той беше, имали ли сте сънища с BTS? Имах сън. По принцип аз получавам паника пак и понякога. Много е забавно. Не, но това е друг въпрос. Сънувах как съм в Нандус в Лондон и сме с Вени и с едни други наши приятели. И аз стигам до туалетна, при което излизам от туалетната и виждам Намджо, ни получавам паника така в съня си. И той започва да я успокоява и казва, Зори, добре ли си? И се заговорихме, веднага като го видях, нали, успокоих се, не знам си какво. И се заговорихме, при което след това Той ни покани да седнем на тяхната маса. и ние бяхме щастливи. И basically това беше съня. Сега да ви разкажа за моите сънища, те са малко странни. За хората, които не знаят, аз постоянно сънувам те. И в моите сънища те постоянно искат да се ме гажат, а аз постоянно го реджектвам. Веднъж сънувах, че съм им стайлъст Нона и те просто идват и са искали и аз не. Един сън имаше, в който бях загубена на морето и нямах пари, за да се прибера до общежитието или хотела си. И тая дойде и ми пита, добре ли си? Искаш ли пари? Искаш ли да се приберем? И аз бях, не. То е голяма шега в нашите лайфове, че тайно тая е байас на Вени в подсъзнанието и Тайният ми байас във второто Вени. в принцип пускаме много лайфове, така че ни последвайте в Instagram, Instagram, за да ставате част от тях. Имаше едно момиче в коментарите, което беше оставило много дълъг коментар, който много ни хареса всъщност, защото тя казваше как BTS, реално това, което ние виждаме от тях, не е това, което наистина се случва. И точно заради това искаме да споделим нещо с вас. Когато бяхме на Лондон, разбрахме, че всъщност за това, което ние виждаме, се случва много повече. Ужасно много повече. И ние почти нищо не знаем. Има точно много behind the scenes, които не ни се поднасят и въобще не знаем реално какво точно се случва. И има отделни моменти, които ни се поднасят и които знаем. А мислиш, че играят конкретни роли за нас? Ами да, началото особено. Сега мисля, че показват повече характерите си, защото Big Hit им го позволяват. Съм сигурна, защото по-скоро те гледат да прикрият, ако имат някакви грижи, за да могат да изглеждат щастливи пред нас. Вие какво мислите по въпроса? Може да ни кажете долу в коментарите и да си направим малко обсъждане на тази тема, защото е наистина голяма и дълга за обсъждане. Искаме да чуем чуждо мнение. Знаете, че Диспач казаха, че ще обявят още няколко двойки тази година. Имате ли предположения, кои ще са тези двойки? Може да ни напишете долу в коментарите. Да, и дали BTS са от тях. Веднага казвам, Намджон и Зори са гадженца. Да. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да харесате това видео. И да се абонирате за нас. Качваме всяка седмица видеа. И също така в коментарите може да ни кажете неща за вас, за да може да ви опознаем повече. Това беше всичко от нас. Чао! Котки лесбийки. Как бе? Твоята е женска, моята е мъжка. Напротив, моята е мъжка, защото е черна. Расистка. Did you just assume their gender? No! Здравейте, ние сме. И днес ще снимаме
Здравей! Едно, две, три, клап! Кики, Do you love me? Панда ми Are you riding? Една дама не трябва да си казва възрастта. Аз това го казвам. Аз Това- ще го кажа. Да. Добре. По-кринч, по-съ. Столквахме танцорите все още. И Джилу, Те знаят ли историята за танцорите? не знам. Аз ще взема те, защото мъжете кучета да ти... Не мога да го кажа! Peaches and cream, sweeter than sweet. Chocolate cheeks and chocolate wings.